В проекта бяха включени 600 души. Вече е въведена иновативна болнична информационна система в клинична лаборатория, която е свързана с отделенията микробиология и патоанатомия. Всяка проба на пациент получава баркод, като грешките в този случай са сведени до минимум, а информацията се проследява от всички работещи по даден случай. Всички знаете, вече работим по тази система. В началото нещата бяха малко по-неясни, по-трудни, но в момента резултатът от тази система е, че нещата се развиват по-добре от очакваното. Тоест, голяма част от ние, които работим с нея, работим по-лесно, по-бързо и по-качествено. Направен е и онлайн модул за управление на човешките ресурси с цел оптимизиране на работата в отделенията. С част от средствата са били платени пътните разходи на петима млади специалисти, които ежедневно пътуват от Варна до Добрич. Закупено е ново работно облекло за целия персонал на болницата. Такова лекарите не са получавали от 2005 година. Лични предпазни средства, ако имате предвид тези, които се полагат като ръкавици, маски, шапки, абсолютно винаги е осигурявано и никога не е изпитван дефицит, но облекло на персонала изобщо за медицинския, пък за немедицинския да не говорим. Това всъщност е голям принос на този проект. Средства по проекта са вложени още в доизграждане на пожароизвестителната система и подмяна на част от дограмата в най-старата сграда на болницата.